В Зигзаг БГ в неделя от 11 часа ще ви срещнем с един невероятен дует – Димитър Атанасов и Христо Младенов. Прекрасното тин трио DNA ще ни представи новото си видео. А темата на предаването е «Грижа за природата». Бъдете с Зигзаг БГ и тази неделя 11 часа БНТ 2!